Уважаеми зрители, намираме се в село Коларово, тук над преварата между Димитър Мичков от ГЕРБ и Величка Спасова от БНД. Пред една от секционните избирателни комисии сме. Добър ден! Добър ден! Вие сте? Председател на 85-та секция в село Коларово. Вашето име? Иван Сидов. Господин Сидов, нали така? Сидов. Сидов, кажете ни тук как започна изборния ден, каква е избирателната активност за този час? Нормално е за момента, около 230 човека са минали до този час. А по списък колко? По списък сме 585. Значи гоните почти 50% избирателите. 50%. Надявам се да прехвърлиме доста. Да. Има ли тук рев, пот, сълзи, оплаквания, жалби от политически сили? Всичко върви нормално до този момент. Надявам се и така да приключим. Добре. Господин Манов, да ни кажете как почна изборния ден във вашата секция. Имаше ли драми, рев, пот, сълзи или е спокойно останало? Изборния ден започна много нормално, без никакво напрежение. Активността не е много висока спрямо миналата седмица, но с оглед на хората, които са в селото, е нормално. Така, каква е избирателната активност? Около 40% за секцията. Колко сте по списък? 554. Гоните към 2 часа близо. 40%. Около 50, да. 40%. На предишната седмица повече са гласували. Да, около 70% от всички в секцията. Тук имаме една традиция, на тези избори, тъй като всичко, което ще се случва за напред, ще бъде за младото поколение. Да си пожелаем успех и дано резултата да бъде на моя страна.